Здравейте, приятели и пациенти! Решил съм да направя една поредица от видеа, които да помагат на хората с информация, защото много често забелязвам така през годините, че това, което се опитвам да обяснявам на пациентите ми, аз съм ортопед-травматолог, много често остава неразбрано. Дори и да го обяснявам многократно и много внимателно и по много простен език, масово хората просто не могат да разберат голяма част от нещата, които обяснявам, или после ги забравят, въпреки че са ги разбрали. Затова ще направя една поредица, която да обяснява на хората за нещата. Така ще бъде по различни състояния, които са най-често срещаните, за да може хората да получават повече информация за това какво е тяхното състояние и как трябва да се лекува и какво трябва да правят, примерно след операция или при лечение, което не е свързано с оперативна намеса. Днескашната тема на разговор ще бъде скъсванията на бицепса в долната му част, тук в зоната на лакита, и горната част в зоната на рамото. По-често срещаните, поне според мен, са скъсванията в долната част на бицепса, в зоната на лакитната става. Те са по-чести, получават се при по-млади хора и много често е при спортисти. Тези скъсвания, които са в горната част, те много често са свързани с дегенеративни проблеми и се получават много често при възрастни хора. И скъсването просто е от умора на сухожилието и с годините се е разкъсвало по малко, отслабно и накрая се скъсва тотално. Но при спортисти основно е в дисталната част, т.е. тук в лакита. Как се получава? Просто трябва да разберете, че при хора, които спортуват много активно и дигат тежести, мускула става по-силен, но сухожилието не става по-силно. То си остава същото. Тоест, то може да тегли една определена тежест, но когато задмине максимума на тежестта, която може да носи, то се къса. Затова много малко хора го знаят, но трябва да знаете. Мускула става по-силен, сухожилието не. Тоест, имаме по-силно натоварване на по-слабо сухожилие. Или на сухожилие, което е същото просто. Как стават скъсванията? Най-често е при тренировка за бицепс, може да е при тренировка за гръб и много често, не много често, но всъщност виждал съм и при скъсвания при боксьори и хора, които занимават с бойни спортове при удар към крушата. Защо се получава? Защото въртим ръката и при въртенето бицепса се усуква, издължава се и при удара се къса. Това са най-чести причини. Как се лекува? Не е задължително бицепса да бъде опериран. Това не е животозастрашаваща операция. Ръката ще намалее с около 10-15% силата й и това е. Не е задължително, пак казвам, да се оперира, но ако искаме максимално добър крайен резултат, трябва да се направи операция. Особено при млади хора и особено при физически работници, хора, които са активни в спорта, а и не само. Които работят, които имат все пак някакви, не високи изисквания към тялото, но поне средни изисквания към тялото си за напред. При много възрастни хора не е задължително да ги оперираме, даже избягваме. Кога е най-добре да се направи? Операцията за скъсан бицепс е най-добре да се направи колко си може по-рано, по-добре. Но това не означава днес сте го скъсали, днеска вечерта трябва да се оперира. Не е задължително. Може да го оперирате утре, може да оперирате други ден, може след 3-4 дни. Но да не е след 2, 3, 4, 5 месеца, защото мускула започва да дегенерира, тъй като не се използва и след това много по-трудно се възстановява. Какво представлява операцията? Операцията за скъсан бицепс, дали ще бъде в тази част, тук, или ще е скъсан отгоре, представлява следното. Достига се до сухожилието, то се връща обратно в зоната, за където трябва да е закачено. Това винаги е кост. В лакитната става това е радиалната кост, а в проксималната част отгоре в зоната на рамото е за мишничната кост или хумеруса, както е на латински. И в двата случая сухожилието се реинсерира обратно към коста. Това винаги се случва с някакъв имплант, който се казва анкер. Има различни видове анкери. Ние използваме при нас един определен вид, от който сме изключително доволни. Аз работя в Умбал Свети Георги в Пловдив. Направили сме много бицепси. За сега, слава Богу, не сме имали проблеми следоперативно и при по-късна
при по-късна проследяемост на пациентите. Така че задължително има имплант. Имплант е едно малкото винче, което се завива за костта и от него излизат едни конци, които обшиват сухожилието, за да може то да се върне обратно на място и започне да функционира. В общи линии това е операцията. Възстановяването. По принцип е добре 45 дни да се избягва пълно разтягане на лакната става, защото все пак трябва да дадем време на сухожилието теоретично да, ако може, да се захване и за околните тъкани и това да допринесе за здравината на сухожилието. След 45-я ден пускаме пациентите активно да си раздвижват лакната става и рамената става, но преди тези 45 дни има ранна рехабилитация, която раздвижва лаките при определени градуси. Няма да влизам в подробности, това са неща, които рехабилитаторите обясняват на пациента след това. Но до 45-я ден е сериозното пазене. След това започваме активно увеличаване, прогресивно на движенията на лакитната става и на рамото, а тежест, вече това е строго относително, аз лично препоръчвам да се изчака поне 3-4 месеца за носене на тежко, дори и повече, колкото повече, толкова по-добре. Защото все пак малко или много това пази сухожилието. Това са нещата, свързани с възстановяването. Ако имате въпроси, пишете в коментарите и винаги може да се свържете с мен в сайта SuperDoc. Аз съм доктор Деян Бацелов, там можете да запазите час. Има и онлайн прегледи, иначе работя в Умбалсов и Георги. Който има въпроси с късни битици, винаги може да се свържи с мен или с колегите от Умбалсов и Георги. Благодаря ви.